благодаря за това, което каза. Аз няма да позволя те да си карат, макар че това си е между тях и аз не мога нищо да им кажа. Обаче, просто двамата трябва да знаят кога да не казват нещо, което искат да кажат, както аз също. И не мисля, че съм като Данчи и Сашко, защото съм много по-незабавна от тях. Но не знам, не мога по никакъв начин да им кажа как да се държат един с друг или пък да им кажа да не се карат, защото аз не съм от как да кажа, не излизам с тях всеки ден, не съм от тяхния град и затова аз не мога нищо да кажа и да съм им някаква, която да им държи сметка. Просто мога да ги посъветвам да знаят какво да приказват от време на време, защото те са от много време най-добри приятели. Ще е гадно да се скарат за някаква тъпотия. И да, това е. Надявам се да не се карат повече, защото и двамата супер много ги обичам и да. Ама все пак вие не правете интриги, защото по някой път и то от повечето от пътите вие сте виновни. Имам предвид тези анонимните, които говорят глупости, които въобще не са истина за Сашко или за Данчо и въобще вие правите интригите, затова по-хубаво не им се месите, както аз също няма. И така, мерси много. И да.